Влизай. Вярно ли, че сте ме викали? Да. Ела, тук. Сядай и напиши радиограма до майка си, нареждане на капитан. Айде, сядай. Айде, пиши, де. Мамо, прости ми, че те излъгах. Но нямаше как. Тук съм много добре. Кажи на Женя, че с брат му станахме добри приятели. За сега съм в кухнята. Беля картофи, режа зеле. Бе, аз казах радиограма, бе, моето момче. Писмото си го напиши отдел. Да, да. А казвай сега, ама накратко. Кажи нещо. Няколко думи. Да не се тревожи жената. Мамо, добре съм. И татко е добре. Утре ме връщат. Казвайте. Да целунеш от мен Иво и Красимир. Не. Целувам всички вас.